НАТО като организация няма да може и по никакъв начин няма да бъде въвлечена в конфликт между Украина и Русия. Просто Украина не е част от НАТО. От Алианса, да. Но, но, и това беше заявено и включително и от генералния секретар на НАТО вчера, отделни държави ще подпомогнат Украина за това тя да изгради способности, които, с които Украина да може да се защити при евентуална агресия. Русия не използва струпването на войски по границите с Украина като блъв. Москва няма да допусне присъствие на НАТО до своите граници. Това написа вестник Guardian след преговорите в Виена между Русия, Съединените щати и НАТО във връзка с Украина в началото на тази седмица. Барабанът на войната се чува силно, предупреждава и Майкъл Карпентър, постоянен представител на Съединените щати в Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, цитиран от агенция Reuters. Вие сте директно в новините, политическия подкаст на DRBG. Здравейте, аз съм Стефан Кунчев. Днес ви срещам с Юрдан Божилов, който е председател на Софийския форум за сигурност. Здравейте, господин Божилов. Здравейте. Каква е вероятността от конфликт между Русия и Украина според вас? Напрежението между НАТО и, Укра... Не, НАТО и Русия от една страна, от друга страна между Русия и Украина е изключително високо. Много анализатори и политици считат, че вероятността за... от конфликт, военен конфликт в Източна Европа е много висок. Впрочем, това беше изявлението вчера и на генералния секретар на НАТО на пресконференцията след срещата НАТО-Русия. От тази гледна точка а, ние естествено трябва да гледаме с цялата сериозност на ситуацията а, и това вече е въпрос на а, дипломацията да търси решение, така че да не се стигне до такъв конфликт. Как да разбираме думите на министърът от на отбраната на Съединените щати Ллойд Остин, който тази седмица потвърди ангажимента на страната си, цитирам, да помага на Украина да се защитава? Какво трябва да означава това? Вижте, има много сериозен въпрос, който е свързан с принципите, върху които се гради Европейската архитектура за сигурност. Точно това, за което ме питате, е свързано с основните принципи на тази архитектура за сигурност, а те са ясно изразени и в декларацията от Хелзинг, още 1975 година, парижския документ 1990 година, които ясно казват, че всяка една държава има право а, на свой избор на път за развитие, всяка една държава има право на сигурност и всяка една държава има право на териториален суверенитет. И другия принцип на европейската сигурност е ненарушимостта на границите. Ето от тази гледна точка Съединените щати заявяват, впрочем, и НАТО, вчера и НАТО потвърди, заявяват категоричната подкрепа за независимостта, сигурността и териториалната цялост на Украина. Естествено, НАТО като организация няма да може и по никакъв начин няма да бъде въвлечена в конфликт между Украина и Русия. Просто Украина не е част от НАТО. От Алианса, да. Но, но, и това беше заявено и включително и от генералния секретар на НАТО вчера, отделни държави ще подпомогнат Украина за това тя да изгради способности, които, с които Украина да може да се защити при евентуална агресия. Как да разбираме изграждането на способности, изпращането на военни формирования, на техника, на специалисти или на всичко това? Няколко са направленията, по които е, Западния свят, да го наречем така, като тук включваме и НАТО, и Европейския съюз, и Съединените щати, оказва съдействие на Украина така че Украина да може да защити своята независимост и своя суверенитет. Първо това е политическа подкрепа. Ясно е заявено, че е, евентуално е, навлизане на руски войски в Украина е, би било нарушение на всички международни принципи и на международното право. На второ място беше заявено, че ако има агресия спрямо Украина, агресора ще понесе всички последици, включително икономически санкции, политически санкции и така нататък. И естествено, идва въпроса за това, което и, и вие питате. Помощта към Украина, тя е, тя е в най-различен аспект. Да, това е важен въпрос, това да отговоря е е В Какво аспект. ще се изразява тя? Тя и до сега върви, досега върви такава помощ, досега, и до сега отделни държави на двустранна основа оказват съдействие на Украина. И в обучение на личен състав, и в предоставяне на. Ще отбележа отбранителни оръжия. Не става въпрос за нападателни уражия. Това са, например, антитанкови ракети или пък предоставяне на информация за целия регион. Това са много-много нали, широк спектър от, от дейности, които да подпомогнат Украина да изгради своята защита, териториална защита. Защото оценката и на Украина и на редица натоски държави е, че Русия с трупването на толкова много войски, при това нападателни, танкове, бронирани автомобили, ракетни системи, може да, да нападне. Тази, впрочем, това се е случило вече 2014 година, когато Украина на семействата на Крим и подпомагането на сепаратистите в източна Донецка. Украина. Да. Ако все пак такава война се случи, къде според вас ще бъде основната арена на действие? Значи аз все още се надявам, че а, война няма да се случи. Дано. А, защото а, има, има много фактори за това. Те се издържащи от. В интерес на истината никой няма интерес от широкомащабна война, която може да ескалира до такава степен, че да се върнем в годините на студената война, когато двете системи бяха изправени една срещу друга в готовност да се взаимно унищожат. Така че от тази гледна точка сега имаме едно нарастване по-скоро на политическото напрежение. Но ако има. Ако има а, така, а, военна, е интервенция, военна, конфликт, да. военна интервенция, тя, тя, тя би била на територията на Украина. Никой не би си и помислил, че Русия би дръзнала да атакува страна-членка на НАТО, защото, както знаем, НАТО е отбранителен съюз, който гарантира сигурността на всяка една държава членка. И принципът е, че ако една държава бъде нападната, това се счита за нападение на всички останали страни. Което води естествено и до съответната реакция от всички страни. Ако изобщо можем да говорим за нещо успокоително при едни военни действия, то звучи ли това успокоение, че конфликтът поне ще бъде локален, на, на местна почва там, между Русия и Украина и няма да се разпростре върху околните държави. Всеки един воен конфликт. Черно море, се пак, да не забравяме, вътрешно море за този регион всеки един военен конфликт може да ескалира в такава степен, че да излезе извън ограниченията, извън регионалния контекст. Аз затова казвам, че изключително важно е да се продължи в преговорите. За съжаление, тези преговори забуксуваха, най-вече заради това, че двете страни, да кажем, западните страни и Русия са на различни позиции. Това е моментът, в който ми се иска да изясним много ясно и категорично. Каква е причината първо Русия да струпа 100 000 на тежко въоръжена армия на границите с Украина и какъв е проблема с Украина? Защо Украина се оказва залог за взаимоотношенията между е, Москва и западните държави и включително Съединените щати? Преди всичко това е възприятието на Русия за своята, за своята сигурност. Русия вижда в НАТО, в западните страни, основна заплаха за своята национална сигурност, така да го кажем. Сега, НАТО винаги е заявявал, че е отбранителен съюз, чиято единствена цел е защитата на своите страни членки. Той няма. В плановете си идея за, за нападение, особено спрямо Русия. И тук трябва да кажем, че Русия, разполагайки толкова мощна въоръжена сила, толкова мощна армия на територията на, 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 на своя територия, но в близо но до границата на да. близо, до границата с Украина. При това, без да са заявени намеренията, без да е казано а, какви са целите. А, е, твърди се, че е някакво учение? А, вижте, европейската, пак ще се върна към европейската архитектура за сигурност. Имаше принципи, а, които казаха, че всяко едно военно действие, всяко едно военно учение трябва да бъде предварително обявено, да бъдат обявени неговите цели, време дата на изтегляне. Независимо, че и така, страната, така. която го организира, не е част от тази архитектура, за която говорите, така ли? Не, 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 не. Аз казвам, че европейската архитектура за сигурност тя обхваща всички държави. Това, да кажем, Няма значение дали е... са членове не, на НАТО или не. Не, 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 категорично. Това са принципи, които са заложени и които действат за 52 членки а, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Аз за това казвам, тези принципи са разработени още по времето на студената война, така че да не се стигне до война. И сега какво оказва се, че Москва не е предупредила своите партньори от западноевропейските държави, в частност от НАТО, за своите действия, които предприема така, на границите с Украина, така точно ли? Точно така, но, но Русия излезе от а, тези договорености. Тя каза, че прекратява още преди няколко години, прекратява участието си и в договора открито небе, в документа за обикновените въоръжени сили в Европа. Всички тези документи, всички тези принципи е това, за което говоря. Основата на сигурността на цяла Европа, която обхваща от Владивосток до Ванкувер. Този принцип на времето от студената война той, той, беше основен основополага за сигурността на Европа. Но знаете, аз сега се сещам, като заговорихме за студената война, че сякаш в нейния край, тогава, когато, например, рухна и Берлинската стена, когато се разпадна и Съветския съюз, нямаше ли един такъв интересен момент, в който Роналд Рейган, мисля, че беше, беше обещал на тогавашния и първи съветски президент Михаил Горбачов, НАТО да не разширява своите, своите членове на изток? Не е ли това един основен така мотив за Москва да търси всяка вина в едно такова нарушено обещание? Основен принцип и в международното право и, така да кажем, действаш за всички страни в Европа, е всяка държава да може да избере своя път на развитие. Представете си, някоя държава да казва България ще поеме в тази насока или пък Чехия а, няма да стане член на Европейския съюз да. и така. Това е в противоречие на принципите. Всяка държава трябва да решава за себе си. В случая Русия казва, не, НАТО повече няма да се разширява, не, Украина няма да влезе в, а, а, в НАТО. А, тя се опитва да отдели, така, да се каже, един кордон около себе си? Опитва се отново да раздели света на, на сфери на влияние, както беше на времето а, в студената война. Това според мен е абсолютно пагубно. Знаете, ли, искам да припомня едни думи на руския президент Владимир Путин. При влизане на Украина в НАТО, казва той, времето за полет на ракети до Москва ще бъде 5 минути. Опасно малко време за руска реакция, казва Путин. Възможно ли е? Обявеното удължаване на европейските санкции, което стана през тази седмица вече и които бяха въведени, впрочем, както Вие сами казахте през 2014 година още заради Крим, да принудят Русия да направи компромис по въпроса с 5 минути до Москва на, на ракетите. А, има нещо много важно, което трябва да знаем. А, принципът, че всяка държава решава как да, а, а, как да изгради своето бъдеще, не означава, че тази държава задължително ще стане, примерно, член на НАТО. Запазването на принципа, че Украина сама трябва да реши своята съдба, не означава, че Украина ще стане член на НАТО. Едно е заявлението, друго е процеса на постигане на критерии, трето е одобрението от страните членки. Вие имате некъ... съмнение, че ако такова предложение влезе, може да не се одобри от останалите страни-членки на НАТО, да бъде прията Украина в Алианса. А, няма, няма единство поне на този момент, относно да. членството на Украина в НАТО. Това трябва, да, това трябва да, се знае. Другото нещо. А, НАТО не е нападателна организация. Тя има за цел да защити територията, сигурността, независимостта на своите членки. От тази гледна точка, ако погледнем присъствието на НАТО в новите страни, така да се каже, Балтийските страни, Полша, ние ще видим там, че НАТО има контингент от 1000 човек, тали, на фона на 100 хиляди. Които сега Русия разполага. Русия има най-голямата европейска армия, или най-голямата армия на, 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 на територията на Европа в момента. Идеята на, на това изтегляне на НАТО напред е да покаже, че да, НАТО е готова да защити своите страни членки, но в никакъв случай няма да провокира допълнително реакция в случая, да кажем, на Русия. Сергей Рябков, руски заместник министр на външните работи, заяви, че Москва е готова да разположи военна инфраструктура в Куба и Венецуела. Може ли това според вас да откаже НАТО от желанието да приеме Украина в своите редици? НАТО, НАТО стои а, възосновата на принципи, принципи, които са утвърдени а, и прияти от всички, включително и Русия. Сега, това изказване, честно казано, мен, а, а, ме смущава много, защото ми напомня. 1962 година разполагането от страна на Съветския съюз Куба. на ракети на територията на Куба. И Карибската криза, което бе. предизвика най-голямата криза, граничеща с война. Война да. с размяна на ядрени удари, което, както знаем, потенциално ще разруши на практика света. От една ядрена война няма изход. Няма победител това, това изявление, честно казвам, мен, мен, много ме смущава. Но напоследък сме свидетели през последните години на така наречените меки войни, които се водят с други средства, с други приеми, не е задължително с тежко въоръжение. Смятате ли, че света поне ако не е на прага на карибска криза, поне да е на прага на една нова студена война? И то пак заради това разминаване по отношение на Украина. А, знаете ли, основната характеристика на студената война беше, а, че а бяха противопоставени две системи, които залагаха в принципите си унищожаване една на друга. Да. Комунизма като теория имаше идеята за унищожаване на капитализма. Факт. От, от тази гледна точка студената война на практика беше конфронтация на антагонистични сили. Ние нямаме такова нещо сега в момента, но напрежението е изключително високо и не само в чисто военна сфера. Ние имаме хибридни заплахи, имаме киберзаплахи, имаме а, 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 проблеми, свързани с дезинформацията, а, опити за влияние във, върху демократични процеси а, от страна на Русия в различни европейски държави. Всичко това създава изключителен риск за сигурността, не само за европейската сигурност, но за глобалната. Заслужава си да споменаме един коментар на вестник Комсмолска правда, в който се казва, че ако преговорите с Запада се провалят, твърде е възможно да предстои нещо от типа на Карибската криза, за която говорихме с вас току-що. Владимир Путин определя западния анализ на възможните развития като неграмотен, цитирам конкретно неговите думи, в резултат обаче на нестихналата еуфория след победата в така наречената студена война. Според вас, самонаден ли е руският лидер? Um... Вижте, Русия, Русия според мен залага на нарастване на напрежение в тази, в тази ситуация. Положителното е, че все пак имаме преговори. Водят се и на двустранна основа, водят се и на ниво НАТО-Русия. Възобновиха се разговорите и в Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Надявам се, че двете страни ще се сближат. Както казах, НАТО залага на принципите. Принципите, че всички натоски държави ще бъдат еднакво защитени. Отново ще кажа, само натоските държави, членки на НАТО. Да. А, както и всяка една държава ще а, може да реши своя път на развитие и териториалните граници няма да бъдат нарушавани. А, НАТО предложи на Русия един подход. Нека да се изясни. Къде са основните притеснения на Русия? Да се тръгне към разговори за балистични ракети, да се тръгне за разговори. Въобще и за ракетите с среден обсък, договор, който беше прекратен едностранно от Русия. Да се търсят начини за намаляване на напрежението, да се търсят мерки за увеличаване на доверието и сигурността. Както казах, ето, ако има голямо учение или голямо Струпване на въоръжение сили да се знае кога, защо, в какъв период, кога ще се върнат обратно в казармите. На този етап Русия като че ли не е склонна да приеме този подход. Така че двете страни за сега стоят изцяло твърдо на, на своите начални позиции. Вашата прогноза тогава в тази ситуация, която се е създава, каква е за първо отношенията. Русия, НАТО и след това какво е бъдещето на Украина като държава? Труден въпрос. Различни анализатори имат различно решение. Защото ако се върнем в началото на разговора ни, както и американски представител казва в Организацията за сигурност си и барабана бие. И той бие на война. Върви много силна позиционна война, да кажем, на този етап. Надявам се тя да не прерасне в въоружен конфликт. А, има много мерки за това. Има а, различни, как да ги наречем, подходи, които могат да бъдат използвани и от едната и от другата страна, така че да се отчитат а, да се отчитат, а, и да се отчитат и усещането за риск, да се отговори на, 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 на това нещо, но и да не се нарушават принципите отново. Като ще човек, каза... който има поглед върху цялата тази тематика, какво е вашето усещане? Какво развитие ще има това напрежение? Ще има ли развръзка, в крайна сметка, която да е положителна? Um... Или не сте особено оптимист не с... в това отношение? А, а, надявам се да, да имам повече поводи за оптимизъм а, в бъдеще. На този етап не. Още повече, че ние видяхме а, а, разполагане на, на руски войски на територията на Грузия 2008 година а, и провокиране на вътрешен конфликт. А, окупацията на Крим. Има руски войски на територията. На Молдова, което не е поискано от Молдовската държава. Така че, от тази гледна точка, Русия, ние виждаме, че има така интенцията и готовността да използва военна сила. От друга страна, Запада ясно постави нали, принципите и заяви, че всяко едно използване на въоръжена сила би имало много сериозни последици. От тази гледна точка, аз все пак. Бих бих заложил на дипломацията, че дипломацията ще, ще, ще победи. А каква е съдбата на Украина в цялата тази ситуация? Виждате ли като член а, на НАТО, тогава все пак и въпреки всичко? Вижте, Украина, Украина е заявила, че желая. 2008 година НАТО каза, да, ако Украина изпълни всички критерии, може, може да стане. Никога НАТО не е казало, че Украина ще стане член, член на НАТО. И съответно целият алиянс като съвкупност трябва да приеме. Значи, само една страна да не е съгласна, решения в НАТО не могат да бъдат взети. От тази гледна точка а, Украина ще трябва да извърви много дълъг път за своето развитие, най-вече демократично. Но не виждам основания да се мисли, че Крим ще бъде върнат. Не виждам за съжаление основание, че ще се реши и конфликт в, в, в източна Украина. Възможно ли е възможно ли според вас, да се стигне до, до такъв компромис, че западният свят да приеме анексирането на Крим, а Русия да приеме членство на Украина в НАТО? Размен на монета? М -м -м. Не, мисля, че това са неща от а, различен порядък а, и в никакъв случай не може, не, не може и не трябва да се мисли в, а, в това направление. А, анексирането на Крим е ясно нарушение на принципа на ненарушимостта на границите. И това, е, това е категорично. Няма, няма как да се приеме като принцип нарушение на принципа. Това би довело до а, невъобразими последици за, за Европа. Благодаря ви за този разговор. Йордан Бължилов, директно от новините.